В началото на 20 век една баба Василка разкопала някъде и намерила вода, изворче. Тая вода се е прочула като ликовита. Казват, че сляпо родено дете е прогледало тук. На това място построили един малък параклис и в средата на параклиса било аязмото с 2 стъпала и водата. Там посветили параклиса на Света Марина. На това място се ставали много чудеса с проглеждане на животни, на хора. Баба Васила разпива, когато идват при нея миряни и започва да бълнува. Говори с 3 гласа. Мъжки, много заповеднически, казва: аз съм Свети Никола, и започва да говори. Дрезгав, по-нежен глас, мъжки, казва: аз съм Свети Мина, и започва да говори. И също така с нежен женски глас тя казва: аз съм Света Маринка. Като гласовете, с които тя говори, нямат нищо общо с нейния глас. И по този начин тя помагала или въздействала върху хората. Имаше изкопано едно трапче, което е цементирано и извира отдолу вода. Бабите тъй казваха, и като пием ми се струва беха убава водата, тъй сякаш ни отлекна нещо. Нали, някой има тежест сърдечно, душевно ли, всякой благодарен беше от тази вода. Винаги вярата крепи човека. Първо каза един старец, една жена сънувала, че там ще има вода. Казва, че е пратена от Бога и се е явило това видение. Хора много от страни са идвали, защото било прочута водата. И едно дете, за първ път, както се е случило, сляпо било. И след това 3 дена са седели родителите там с детето и го проглежда. Много народ идеше там и преживяваше. Преди влизаш в едно стъпало, изжижено с тухли, беше всичко с камъци и нито намаляваше водата, нито се увеличаваше. Държеше се много. Баба Васила лекува, като предсказвала някои работи, и населението много я мразило за това, защото като идвали, тя им викала: да барим беше донесла едно килимче, аз подумала как ще стъпя, вика, как ще го премина. По този начин си искала нещо да оставят. Тия пари баба Васила е дала преди всичко за правенето на манастира. Защото тя е била инициатора и тя плащала. Манастира се разчува и става притегателен център за много хора от цялата страна. Този манастир вече като се открива, беше в една дълбочина, не знам, 1 метър имаше или нямаше ли. На стълбички и водата си тече. Те стълбички са ги строили вече след като са намерили водата.
след нейната смърт църквата изпраща представители, които започват да обгрижат манастира. Аз знам само за монахиня Теква. Тя също е помагала на хората. Едното е било от рода на слънчев удар, едното нещо е било нещо като от рода на магиите. Тази монахиня баба Текла седеше си постоянно. Там беше много хубаво. Нали, като отидеш, има човек, има градинки, поддържа всичко, водичката чиста. Обаче някоя вечер я нападат. Някои хора казват, че турци сега. Не знаем точно. И какво са гаврили с нея, какво са правили. И тя полумъртва я остават. Тя разправяше, че забила ножовете у вратата и вика, ще те убия. Два-три вечера вече ходил там. И не е вечер, на другата вечер той вече си свършил работа. Те го умория. Направо одили и се играли с нея. Бита ли беше, какво беше изнасилена. След този случай тя полека от манастира се доближава до селото вече. Вижда, че е много лошо. И на баба Марийка прибира баба Текла в тях. И до 40-я ден я гледа баба Марийка, до 40-я ден почива. Грижили са няколко дена хората за нея, ама злъчката, казаха, се спукала от уплаха. Там до там няма ни светлина, няма нищо. Някой път свети и на огазена лампичка, ама ние вечер не светеше, нищо не сме видяли да свети. Тя тъй казала, там да го заровят. Там е отишла смъртта, там да го заровят. И като го заровя там, каза, че ще минала водата. След нейната смърт манастира зеленява, много неща се открадват, много неща се унищожават. Изостави са, укради са, долу беше изидено с тухли, всичко. Загуби се и нещо. Когато правихме 94-та година тая сграда, попаднахме на основи. Копахме един ден на ръка и намерихме наредени тухли една до друга. Е така един квадрат, което според мен е било пода на църквата. После, заедно с парака, са построили и къща там. Тук мястото е съблазнително и за тия иманярите, защото е било старо селище и се намират различни разкопки. От 4 век е имало тук. Намират се парички Константиновки с образа на Константин Велики. А също и християнски символи, което означава, че селището е било християнско. На храмовия празник не мога да ви опиша какъв народ, какъв сбор, като сбор става. Една година, ама 7 рейса. Спомням си, че нея година бяха дошли 7-8 автобуса хора. И пеше. Стари хора пеше, одят там. Идват доста свещеници, някъде над 10. Обикновено хората идват малко, за да чуят утрената и литургията. Идват да си запалят някоя свещичка.
от дясно на Отца и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. След литургията водосвета и след водосвета вече започва да се разсипва. Прави се един казан, 2-3 тъви с ядене. Надяваме се да престорим там, да имаме параклис до края на годината, да може да има богослужебно място. За 8 години на мен врата, която да се затваря, не е направена. Това е дълъг период от време, което е доста голямо изпитание. То е изпитание както и за мен, така и всички, които идват. Идвайки на това място, човек, пожелавайки си нещо, с искрена молба, Господ го чува и той изпълнява желанието на всеки го. Истината е да вярваш. Така ми се струва мене, за да се сбъднат мечтите.